Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спорт на сайта kotasport.com. В днешното предаване, мисля, че госта ни няма особено нужда от представяне. Това е Радостин Кишишев, известен на всеки български запалянко. Може би единствено само да уточним, че от края на миналата седмица господин Кишишев стана председател на управителния съвет на Черноморец. Господин Кишишев, здравейте, как се стигна до там? Здравейте. Стигна се след внезапната оставка на Костадин Марков, който прецени, че повече не може да даде нищо на клуба и се изчерпал и си подаде оставката и трябваше бързо да се взимат решения. Не беше нужно да изчакваме и точно на следващия ден имахме управителен съвет. Нямаше нужда да се изчака, да се събира управител след една седмица, две седмици, тъй или иначе от тези членове, които са в управителния съвет, 7 човека, трябваше да се избере и имаше възможност да гласуваме да се избере нов председател на управителния съвет. Всички в групата се справиха на мен, дори господин Марков също защити момента, в който аз да стана председател. И това е. Това се случи, много бързо станаха нещата. Ако кажа, че за един ден, за по-малко от 24 часа случи всичко, наистина за по-малко от 24 часа. Вечерта преди да се проведе общото събрание, събранието на управителния съвет, се заговори едва ли не за гнездо на змии в Черноморец. Как протече управителния съвет? В момента всички отношения изчистени, да са спокойно ли е положението в Черноморец? Мога да кажа, че е спокойно положението. Отзад напред ще почна. Спокойно е положението. В управителния съвет на следващия ден, след като се заговори за оставката на Коце Марков, на следващия ден имаше управителен съвет, в който протече много тихо и гладко и доста неща трябваше да се обсъждат, което беше наложащо. Естествено, изключително тежки няколко месеца, не само за футболния клуб Черноморец, но така и за абсолютно всички хора в България и целия свят, може би. Господин Марков даде интервю предния ден. Той се обоснова защо го даде. Защото искаш да бъде сигурен, че ние в управителния съвет няма да му повлияем на решението, защото наистина може да искаме той да остане и под нашия натиск той да продължи да бъде председател на управителния съвет. В крайна сметка всички ние решихме, че човек, когато в даден момент вече не се чувства спокоен, има вътрешни притеснения и наистина отбора не можа да постигне тая цел, която имаше да влезе в Б-група. Ние всички се съгласихме с неговото решение. Но той се обоснова и каза, че решил да даде интервю предния ден. Естествено, там малко по-отцветено. Знаете, в този сайт, в който излезе първия, е малко жълт. Малко интриги са вътре там. Няма нищо такова. Абсолютно всичко се е много добре, поне от моята гледна точка. Ясно е, че винаги има някъде някой недоволен. Нещо се е случило, което не е довело до правилна посока, единомислие. Но в крайна сметка, ако е само един човек и работи за себе си, няма да има с кой да се кара, или с кой да прави конфликти, или каквото и да е. Така че всички удовлетворихме неговото желание и обичайните въпроси, които трябваше да се обсъждат. Според вас, на какво се дължи представянето под очакванията през вече изминалия сезон на практика? Защото това начин не отговаря нито на престижа на Черноморец, нито на амбициите, нито на нищо. Вижте какво. Сдружението беше създадено преди 5 или 6 години и мина доста едни катаклизми. Празнувахме една 100 годишна, която не съм на 200-300% сигурен дали наистина ние сме идентичността, но може би сме ние. Може би сме ние. Единият Черноморец фалира, друг се открива. Мога да кажа, че запазихме марката,
амбициите на отбора наистина винаги са били високи. Смея да твърдя и никой няма как да го отрече, че това е градски отбор на Бургас. Защо стигна до там? Финансово имахме възможности, никой не го отрича. Винаги сме плащали заплати, осигуровки, премии, каквото има нужда от един отбор в В-група, даже може би малко повече. Естествено, имаше и неща, които много, много ни куцаха. Да не ги изброявам, защото това са такива древни неща, които не подхождат на отбор да ги няма. Но ние всичко това го правим в движение. И може би си мислим, че много лесно ще влезем от В в Б. Първата година ни беше за урок, но се оказа, че и втората година не можахме. Аз бях тренирал до полусезона, когато видях, че наистина и при мен нещата не се случват. Започна втория сезон. Както винаги, и миналата, и по-миналата година, смятам, че отбор на Черноморец взе много доказани футболисти и футболисти, които са изградили опит в Б, даже някои в А група. Но едно мога да кажа, че отбор на Черноморец се оказа доста голям за почти всички футболисти, които бяха тук. Колкото и да звучи така, отбор в В група, пък Черноморец е много голям. Да. За марката Черноморец, за това, че всеки мач трябва да се победи, там се иска и трябва нужния характер на победител. Да се оказа, че тези момчета повечето са били, наистина са играли по Б, някои по А група, но не са били водещи и не са били фактори в отборите си. Тоест нямат менталитет. Да, аз го казах. Менталитета на победителя, менталитета на това да излезеш всеки мач да побеждаваш, го нямаш. Защото взехме много добри футболисти и от Помоя, и от, къде беше, и от Нефтохимик. И от Витоша. И от Витоша Бистрица. Но това са били футболисти, които, пак казвам, не искам да ги обидя, но те са играли в отбори, които не се борили за първото място. Или много рядко някой е достигал до нещо. И ако е имало водещ футболист през тези всичките, през тези две години, от които си в В група, единствено Станимир Митев, мога да кажа, че беше лидера, човека, който наистина имаше характер да поведе момчета и да даде всичко от себе си. Но той работеше на втора работа, която втора работа на него му е по-престижна от Черноморец, но въпреки това даваше всичко от себе си. Въпросът е, че нямаше как да бъде подготвен на 100% физически и ментално, може би, защото работеше на добра работа. Значи са необходими промени в тази посока? Какво промени? Ами да, ние ще направим промени. Оказва се, че може би ще има момент, в който ще има поканени отбори в горната дивизия. Аз лично не съм сигурен дали Черноморец е готов. И ако получи тая покана, сериозно трябва да седнем, да помислим дали е възможно да отидем в Б-група. Но това е нещо, което аз лично не го вярвам. То 1000 човека ми коментират. Естествено, никой от футболния съюз, с хората, с които съм говорил, никой не е казал, че ще има такава селекция, но пък много футболни хора казват, че ще има селектиране, защото много отбори няма да участват. Ако все пак се стигне до покана към Черноморец за влизане във втора лига, кое ви притеснява повече, че Черноморец не е готов спортно-технически или финансово, че няма да издържа? И двете по-малко. И ответи по-малко. Няма как да отрека едното, няма как да отрека и другото. Но вижда се, че последно време в България се правят селекции по 10 човека всеки полусезон. Така че всеки един отбор, с малко изключение, прави селекция, която е почти цял отбор. Даже и ние сме в това число. Всяка година, на всеки 6 месеца, взимаме по 6, 7, 8, 9 човека. Даже се сещам, първата година освободих 13 човека.
на полусезон, аз лично като тренер. И съответно и другите отбори. Ето, има ги примери, даже Нефтохимик, виждате какви селекции правят с по 8-10 човека на полусезон, на сезона. Така че отбора ще го изградим в движение, както изграждат всички останали. С финансите до момента нямахме проблеми, но сега се отваря една голяма дупка, която оставя господин Марков. Ще се опитам по някакъв начин да я запълним, но не мога да кажа какво ще е следващото бъдещето, не мога да го подскажа. Пак ви казвам, ако дойде оферта от В група, от Б, ще помислим. За сега сме си във В, имаме възможност да седим във В без никаква проблема. Това мога да го гарантирам. А по отношение на базата има някаква сигурност за следващия година? Сигурност има една година напред, която сме предплатили за един от стадионите. Другите стадиони им стича ноември месец найма. Оговорката и мнението е, че няма да има проблем да го продължим. Това е откъм базата. Не е наша. Аз и не знам на кой е. Защото почнахме да плащаме на едно дружество, сега се оказа, че плащаме на друго дружество. Не знам. Сложен е казус, защото... Винаги е бил сложен, от доста години е сложен. Трябва да търсите първоисточника там. Другото ми е известно, първоисточника е в процедура по несъстоятелност. Не съм сигурен за кой първоисточник става. Просто това е друга тема. Да, наистина. Ако трябва да говорим за нея, ще отнеме много часа. Защото предполагам, че този стадион не е бил на баба ми, на дядо ми, е бил на общината, на държавата, да, на който е бил. 2007 година беше създаден. Не говорим за това. Така че първоисточникът там се търси. А в такъв случай ще могат да продължат инвестициите в базата, защото единствено, цяло може да се направи немалко. Единствено, което може да продължи нашия етап от реконструкцията или лека поддръжка на този стадион, ако евентуално има покана от Б група, защото има изискване към централния стадион. Предполагам, че са козметични нещата, които трябва да ги направим. Единствено това може да е за в бъдеще. Всичко останало ще се остане така, както се вижда. Единствено, ако може да подобрим терените още повече, ще видим и хубави терените. Това е. Как се справи Черноморец по време на извънредното положение, което е към своя край, да не се стигне до ново удължаване? Еми, ако очаквате да кажа, че страхотно се оправяме, нищо даже не се виждаме. Чуваме се, това е. Пуснати са футболистите 2 месеца. Редукция на заплатите ли? Имаше редукция на заплатите. Но какво не е нужда. Те някои клуба ни дават. Само да знаете. Ние сме им дали, имаше редукция, но пак казвам, няма как да получиш нещо по положение, че не си го заработил. Аз също имам частен бизнес, освободих всички хора, нямаше нужда да им плащам следващия месец. Черноморец не прави изключение от цялата картинка в България, където финансовото положение е доста тежко. На няколко пъти обаче се чука мнение, че коронавируса е един вид извинение на ръководителите за тези намалявания на заплати, на урязване на бюджет. Вие склонен ли сте да се съгласите с такова мнение? Не знам, всеки се гледа от неговата камарария. Не знам кой какво е имал предвид. Вижда се, че в България има няколко клуба, които са финансово добре и стабилни. И там даже всичко се плаща по банка, по карти. Всичко останало се бори с вятърните мелници. Добре, вие сте играли много години в Англия и то на много високо ниво. Може би въпросът не е много уместен, но все пак не трябва да вървим в някаква посока. Защо тук в България футбол не може да се превърне в истински бизнес, както е там? Вече 30 години минаха от промените, вървим вършим в някакви посоки, изграждаме някакво ново общество, някакви нови бизнес модели, но 30 години може да ги изградим. Еми, едва ли ще кажа нещо, което не сте го чували хиляди пъти. Държавата не е такава. Виждате какво се случва с самата държава. Ние една магистрала не може да направим. Още ви питате за футбола. Ние половин магистрала имаме. От едната страна на планината има магистрала, от другата страна на планината няма магистрала. 30 години. Искате футбола да бъде яката работа, няма как да стане.
Той Иван Савков беше отговорил преди 15 години по този начин. Така ли? Това не държавата, такъв не е футбол, не? Без даже... Става разлика, че тогава футбол беше по-средително по-добър, отколкото сега. Еми, тогава имаше школи, тогава имаше и училища спортни. Тогава все още бяхме закърмени от този комунизъм на дисциплина. Сега няма никаква дисциплина. И като Жоро, като каза Иван Славков, който наскоро трябваше да навърши 80 години или към пръст, сега стана ясно, че един от кандидатите за президент на БФС ще бъде Христо Портичанов, с който ти дълго си работил. Мога само да се усмихна. Аз лично четах даже и от кандидатурата, откъде е издигната, звучи несериозно. Но не знам, трябва да питате самия Портичанов дали има такива желания да влезе в футбола отново. Аз лично не вярвам. Но... Пак казвам, това го четах във вестника, не мога да кажа какво мисли Христо Протичанов и какво мисли от този, който го представя. Аз очаквам и Ивайло Дажа да се кандидатира отново, и Валю Михов. Нали, всеки си има някаква позиция там в някакъв клуб, и който има как се казва, глас и казва, аз искам да кандидатирам този човек. Не е нормално. За мен трябва да се обединят 5 отбора, 10 отбора в декларация, подписана, искам да издигнем този човек за кандидат. Поотделно може да се издигат 100 човека, не знам как е устава, не мога да кажа. Но е смешно от всеки един отбор, само защото има глас да казва, този ще бъде нашия човек, примерно в случая Христо Протичанов. От Созопол ще кажат, искаме Панайот Ризи, примерно, и да ни изброявам другите. В кръга на шегата, но изглежда смешно. Шега. А необходими ли са такива личности като Христо Портичанов в българския футбол? О, задължително. Но до те вече липсват. А такива по-новото поколение като Стилян Петров, Димитър Бербатов, чието имена се правят също? Те се спрягат, защото са били много големи футболисти, дали са много на България. Един от тях се върна, Христо Бербатов, другите Мартин Петров и Стилян Петров живеят в чужбина. Защото хората очакват, може би, нещо да помогнат. Нищо ново. Но тези хора не живеят в тази действителност. Отделно не съм сигурен, че Бербатов иска въобще да влиза в те, как се казва, в тази ситуация, да не казвам други мръсни думи, не съм сигурен, че въобще има желание. Това, че преди време е казал и е хвърлял приказка във въздуха, като се прави с футбол, ще го прави, оставете ги тези неща. Просто емоционален възраз. Да. Добре, ти каза за школите. Действително, преди години, по времето на, така да речем, комунизма, отборите играха и цяло с българи, имаха много сериозни успехи на всяка една така арена, би го казал, да не ги избравяме и отборите и успехи. Ти се възпитани на спорта училище. Да. Знаеш ли, че в момента в един от наборите няма нито един футболист в спорта училище? Ами чул го, сега ти го потвърждаваш. Ами няма. Това не е ли парадокс, вече не знам какво да държи на лето? Няма, фокуса се измести, компютърите изместиха, рязко изместиха спорта на децата. Мързела надделява, защото все пак трябва да положиш усилия. Докато на компютъра усилията са колкото да си дигнеш едната ръка и да почнеш да натиснеш копчетата. Те и затова и поколението става такова много докачливо. При най-малката забележка, при наказание, нещата вече излизат извън контрол психически. Трябва ги успокояваме. Да, има компютър има в Испания, в Англия, в Италия, в Германия. Е, да, но тук сме много... Да, аз бих казал, че били в Сърбия се работи по-добре. Можете да наоборите с много неща. Не, тук не става просто обогане. Да, не, аз каквото и да кажа... Аз не искам да те обога. Не, просто търсим... Ние няма да го открим. Част от причините, като всички не може да ги намерим. Ние няма да ги открим. Но са много парадоксите вече. Няма... Не е случайно резултата в момента в нашия футбол. Има, ето примерно, давам пример. Има една много добра школа в Разград.
от тази школа в Разград, около нея няма нищо. Колкото и професионално да тренират, те трябва да имат конкурентни мачове. Те трябва да се сблъскат с конкуренция. Като нямат конкуренция, няма как да растат нагоре. Нали, това е единия момент. Доскоро нямахме терени, доколкото се сещам, изкуствените игрища почнаха тук преди 6-7 години, 8, почнаха да се правят някакви изкуствени терени, говоря глобално в България, където може да се практикува. Децата нямаше къде да играят. Защото ги няма и асфалтовите игрища. Вземете за пример, предаването е бургаско, аз съм от Славейков, колко площадки се затриха и се построиха кооперации и има някакви живущи от близките малки градове и села. Точно така, училищата са празни. Бог, училищата защо са празни, не знам. Помниш едно време, когато беше сега. Еми, така беше. Можеш да се доредиш. Не можеш. Особено като си по-малки години, чакаш батките да те пуснат. Не можеш ли, но няма как да сравняваме едно време с сега. Не, това защото да ги сравняваме, просто да се намери някакъв оптимален вариант, за да се задвижи машината. Давам ви пример, за какво са тези спортни училища. За да можеш да тренираш 2 часа сутринта и 2 часа след обед. Продължение на 5 дена в седмицата и 6-я ден играеш мач. Ето прави едно изчисление. 5 дена по 2 тренировки са 10 тренировки. 5 дена в момента футболистите правят по 1 тренировка и тя е 1 час. Значи, на годишна база ти 2 пъти по-малко си тренирал и си бягал и се изпотявал 2 пъти по-малко, отколкото преди 25 години. Ние. Което не може да не даде ефект. Е, няма как, ти 2 пъти по-малко работиш. Какъвто и талант да имаш, няма как. Добре, ти каза преди малко, дали за пример школата в Разград. И оттам да кажем, от юношите към мъжкия отбор няма нито един. Няма да има никога. Защото се купуват футболисти по 5-6 милиона евро. А се дават заплати в тренерския щаб 1000 лева. Няма как да вземеш качествен специалист. Не искам да ги упреквам. Не е моя работа. Но това е моята гледна точка. Не може някой, говоря на днешно време, естествено изключение има, не може се заплата 1000 или 1500 лева да създадеш талант за 10 милиона, 20 милиона. Няма как да го създадеш. И се съмнявам, че има качества, колкото и опит да има някой. Това ли е причината да нямаме млади таланти, които да бъдат конвертирани в Европа? Една от причината е това. Виждаме. Защото много треньори в България се колкото да дойдат за един час да хвърлят топката и да се тръгнат. Нали? И те казват, добре, за 800 лева толкова. Той се отбива се нова. Отбива се нова, а си се прави кейкът после. Само че крайният резултат е плачевен. Добре, в такъв случай, кога може да очакваме да видим новия Радостин Кишишев, примерно? Не знам. Може да е тук на около вече. Може да е в Черноморец. Сега може и в Черноморец. И като стане на 13 години да отиде в някои от школите, защото ние нямаме шанс в момента да задържим който да е талан. Ако преброите децата, които играят в Ботев, Пловдив, в ЦСКА, в Удогорец, в Левски, наши момчета, които са били в школата на Черноморец, Бългазличета, сигурно са поне 40. Много са, даже 4 за едно Бългазличи. Ми ето един от най-големите таланти е Кристиян Добрев, да? Бългазлия, примерно. Точно така. И беше изтърван по един... Не е изтърван, няма как... Не, защо е изтърван? Какво ще му предложи нефтохимик? Тогава, да, беше нефтохимик с Филипов. Какво ще му предложи, че с който и да е Филипов, Билипов? Какво ще предложи Черноморец? Така е. Нямахме елитна група. Как ще с кой да играе? Значи, Бългазлия не е думата. Просто ние нямаме... По-точно, имахме благодетел. Мисля, че Митко Събев беше, ако го видите, той е дал 80-90 милиона. Какво е взел замяна и как го е взел, е, че е един друг момент. Но човека даваше много пари. Дойде ли Бълъков, по някакъв начин се задвижиха нещата, почна да дава нещо плодове. Мисля, че почнаха да дава плодове школата. Имаше една много страхотна дисциплина, немски стил. Обаче се оказа, че много пари таят. Много пари. Та имаше и други причини, че имаше сътресение на холдинга и те повлия. Това не знам. Добре, нещо позитивно няма ли в целия български футбол? Няма как ще има позитивно, защото търсите позитивно. Няма позитивно.
Аз не виждам позитивно. Всички са бобим в тая кал. Всички доживяваме тук някакъв футбол. И това е. Позитивно, позитивно е да дойдеш, да работиш, да видиш ни щастливи хора, да ги тренираш добре и евентуално да очакваш в събота да направи един хубав матч. Но там нещо да създадем, съмнявам се. Все пак някакви промени планираш ли? Ще има промени, ще ги чуете скоро. Много е, много е рано да говоря каквото и да е. Първо трябва да се изчистят нещата, какво се случва от тук нататък, да видим приоритетите. Естествено, мога да кажа, че пак ще се борим за Б-група. Ако стартираме от две, пак ще се борим за Б-група. До къде ще стигнем, ще видим. Дай Боже да намерим хубави момчета, които този път да дърпат каруцата и да има повече победи. Защото само с победи може да направим щастливи както и най-близките и тези футболисти, така и Бургас, феновите по-точно, и за тези хора, които обичат черноморци. Защото съм сигурен, че има хора, които обичат черноморци. Определено името не са малко. Като каза фенове, въпроса с публиката. Ами каквото си го направим, такова ще бъде. Ако почнем да побеждаваме и да играем добре, днес ако има 200, други матчи има 300, горе-долу ги докарахме до 300-400 по едно време. Нали? Вижда се желанието и на хората да идват. Но първото и най-важно, действителността ги убива. Нещо друго. Накрая се пак нещо. Ако пожелаеш на българската българска общественост. Вие ме питахте как ще оправим българския футбол. Нали, неща, които аз няма как да кажа точния отговор. Мога да кажа моето мнение. Че си чувствам много голям опит. Дали ще е меродавно това мнение, не знам. И с 90 мача в националния отбор. Въпросът е, че ако има хора, които искат да помагат, които наистина виждат нещо в тази кауза Черноморец, винаги могат да се отзоват, да са добре дошли. Може да е с 5 лева, с 10 лева. Има... слагахме такива заблаготворителна каси, за благотворителност. Отзоваваха се хора по 5, по 10 лева. Не знам защо хората си мислят, че като дойдат на стадиона не трябва да плащат нищо. Да, какво гледаме? Гледаме един футбол махленски, да. Обаче, ако отидат на кафето, като им предложат кафе Нова Бразилия, предполагам, че е страхотно удоволствие да платят 2 ля. Не. Такива аномалии има, които... Но първото и най-важно е да закараме децата да спортуват. Дали ще е футбол, няма значение. Децата трябва да спортуват. И родителите са тези, които са виновни. Ама той само да седи на компютъра. Седи, ти като родител какво правиш? Нали? Естествено и аз като родител правя грешка. Ма ние какво правим като родители? Дай да бие един шут на тези лапите, да излязат вънка, да спортуват. Естествено вече е много трудно да спортуват сами, но има много организирани спортове, които са всекидневно, на които родителите могат да запишат децата си на сила, дори и на сила, дори и на сила. Това ги умолява. Аз мисля, че с това много горе можем да приключим днешното предаване. Ако кажете, ние може да си говорим, не ви знам колко е предаването, но ако искате мое слово. Колкото да стане. На фона на цяло по-скоро минорния тон на това предаване, мисля, че беше накрая един добър призив да изкараме децата да спортуват. Това е. Аз не съм магиосник, пак тук пред камерата, не съм магиосник и едва ли не, аз до сега бях в управителния съвет, аз съм вътре в клуба от много отдавна и това, което в момента се случва, също се дължи на мен. Това, че господин Марков се подал ставката и пое някаква голяма отговорност, не е отговорността на нас всички. Той просто беше избран от управителния съвет за председател. Нали? Не си мислете, че ние другите сме така под него си. Ръцете си, нищо не сме виновни. Всички сме виновни, как? Всички сме виновни, че втора година не може да влезем в Б-група. По положение, че имахме финансиране. Не успех тогава. Не, ми благодаря. Благодаря много за гостуването.